Ние сме тук, защото нямаме никакво съгласие с този план, който е приет на Министерство на здравеопазването, който е по никакъв начин не беше съгласуван с нашата организация и по никакъв начин не беше комуникиран. Беше приет без да има никакви насрещни икономически мерки. Както министър Кацаров вчера заяви, пари за компенсации няма да има, защото бюджета не е актуализиран. Тоест ние сме пред затваряне и за пореден път оставане на улицата. Рестартираме бизнеса си за трети път и нямаме абсолютно никакви гаранции какво ще се случи с нас. Ние не сме съгласни да бъдем затворени за пореден път, защото нищо по-различно няма да се случи този път. Целта ни е да ни затворим просто. В смисъл, да ни се губят работни места. Искаме да останат ресторантите отворени, да работим и да продължим да работим. Бихте ли вакцинирали вашите служители? Това е личен избор. Въпрос на личен избор. Не сте съгласни с такива мерки? Не, с нещо, което е задължително, не. Категорично не съм съгласна. И лично аз съм виждала... Какви мерки сте Това не може някой да задължава хората да се вакцинират, ако те не желаят. Това си абсолютно всеки човек трябва да направи своя избор. Мислим, че може да бъде измислен план, в който нали, ресторантите да оцелеят. Има ваксини, има преболедували хора. Би могло нали, да се намери нали, някакъв начин, така че да оцелеят колегите. Защото това е една изключително тежка ситуация, не само за България, а и за целия свят.